Председател на Европейска партия на среща с граждани в Пловдив. Да. Заместник-председател на парламентарна група в Европейския парламент на среща с граждани в Пловдив. Да. Уважаеми съграждани, аз съм Емил Янков и имам честта да ви поканя на 28 октомври в хотел Тримонциум от 18:30 часа вечерта да се срещнете с Станислав Стоянов, българският евродепутат от Европа на суверенните нации и Възраждане, който ще отговори на всички ваши въпроси, ще ви разясни начина, по който работи Европейския парламент и ще ви даде повече подробности за това какво правят истинските български депутати там и как защитават националния интерес на България. За съжаление, хората, които защитават националния интерес на България, са само трима, и това са евродепутатите от Възраждане и Европа на суверенните нации. Но покрай нас се организира и сформира за пръв път от 10 години нова парламентарна група в Европейския парламент. И това е Европа на суверенните нации. Партията, която съвсем скоро ще управлява цяла Европа и Европа ще поеме по нов път. Ако искате всичко това да го видите с очите си, ако искате да станете свидетели на нещата, които ще ви сподели нашия евродепутат Станислав Стоянов от кухнята на Европейския парламент, то тази среща е именно за вас. Заповядайте, очаквам ви на 28 октомври, вторник от 18:30 в хотел Тримонциум. Да живее България!